Занаятчийски круасани. Много ми се иска един ден моите деца да си казват: помниш ли, мама, какви круасани правеше? Ако се чудите защо занаятчийски, защото си е наистина майсторлък да приготвиш домашни круасани. Но предполагам, на всеки един му се иска една сутрин да се събуди и просто цялата къща да ухае на домашни круасани, многослойни, толкова леки и въздушни, буквално като облачета. Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказна кухня! Аз съм Ани и в днешното видео ще ви науча по най-лесният начин, най-вкусният начин как да приготвяте най-вкусните домашни занаятчийски круасани. Enchanté. Ако сте готови вече за разкриването на тайната на занаятчийските круасани, то да започваме. Тук съм си приготвила една малка купа, в която ще изсипа 130 мл леко затоплена вода. Внимавайте с водата, не трябва да бъде гореща. Когато си потопите котрето, трябва да бъде приятно топла. В противен случай, когато разтваряме маята, просто ще я убиете и няма да може да я активирате. Към водата ще прибавя 7 грама суха мая, щипка захар. Ще разбъркам добре с дървена лъжица, докато напълно се разтвори маята в водата. След като се е разтворила напълно маята във водата, покривам с кърпа и оставям на една страна, за да се активира за около 10 на минутки. Ще видите как сместа леко ще се надигне и ще стане доста гладка и пухкава с балончета отгоре. Сега, докато маята си шупва, ще си подготвя и сухите съставки. Започваме с брашното. Пригответе си една голяма купа, в която ще може да замесите цялото тесто. Ще прибавя към голяма купа 250 грама брашно. Като имайте предвид, че ще ви е необходимо може би още около 50 грама за замесване на самото тесто. Сега към брашното ще прибавя една чайна лъжичка сол, 2 супени лъжици захар. Разбърквам много добре сухите съставки. Сега ще ви покажа как изглежда шупналата мая. Както виждате, се е надигнала и отгоре образувала балончета. Разбърквам си шупналата мая. Прибавям я към брашното. Добавям един жълтък и 30 грама разтопено масло. Първоначално ще разбъркам с дървена лъжица, след което вече за кратко и на ръка. Както казах, може би още около 50 грама ще ви трябва брашно, докато замесим хубаво, меко, еластично тесто. Тестото се събра на топка, така че и на ръка леко ще замеса. Както виждате, в купата даже не е нужно и извън нея да месите. Както виждате, тестото е доста лепкаво към този момент. Затова ще прибавя и още брашно. Не повече от 50 грама добавих и тестото вече е доста мекичко, приятно за работа, не лепне толкова по пръстите и ще ви бъде наистина много по-лесно да работите с такова тесто и ви уверявам, че крайният резултат ще бъде отличен. Понеже често си говорим за видовете брашна в моят канал, често си говорим и за глутен и как той работи в различните видове тесто. Знам, че ще ме питате какво брашно съм използвала, затова още тук ще ви кажа: използвайте обикновено брашно, такова брашно, което е за хляб, не ви е нужно някакво високо глутеново брашно, просто най-обикновено брашно ви трябва. Това, което е важно при така наречените френски круасани, круасаните с масло, каквито и ние сега ще приготвим, е, че просто на самият глутен, тъй като той се ствърдява в самото тесто, трябва да му даваме време за почивка, така че да може да се отпуска. Това е и точно момента, в който
Най-вероятно 100 000 пъти ви се е случвало, когато разточвате нещо и усещате, че тестото се връща, не се точи толкова лесно, това означава, че глутена е стегнат и просто му трябва време малко да се отпусне. Именно това отпускане ние извършваме в хладилника. Затова се прави и на етапи. Самото тесто за круасани просто на няколко пъти трябва да престоява в хладилника, защото и не трябва да работим нито с топло тесто, нито с топло масло. Това е тайната. Както виждате, даже няма да го размесвам и на плота, няма да цапам. Наистина толкова лесно става. Ето сами може да видите как изглежда тестото. Изключително меко, изключително еластично и не оставя следи. Оформяме тестото на топка. Слагам в купата. Покривам със свежо фолио за съхранение. И по този начин прибирам в хладилника да почива за 10 минути. Ето го и тестото 10 минути. Сега ще му завърнем краищата навътре. Просто хващаме, издърпваме и навътре. Ето така. Покриваме отново с фолио и прибирам в хладилника за още 10 минути. Ето го и тестото 10 минутки по-късно. Сега е време вече и да го оформим. За целта съм си подготвила една голяма линия, защото по-добре да се придържате към размерите. Много по-лесно ще ви е да работите с тестото. Подготвила и съм си хартия за печене, с помощта на която най-точно ще си оформя и тестото. Сега слагам си тестото горе-долу в средата на листа и изчислявам къде са ми 18 см. Листа трябва да оформите 18 на 18 см. Ето вече си имам и оформена рамката, която, както казах, е 18 на 18 см. Сега леко ще разстилям тестото по рамката, ето по този начин. След което си го загръщам. Буквално като пликче. Обръщам го. И го разточвам съвсем леко. Притискам. Както виждате, се изпълва ъгъла на хартията. Трябва да бъде равномерно разпределено тестото. Става много лесно, просто защото си върви като по кълъпче в самата хартия. Сега тестото има нужда от малко почивка, затова ще го пребера в хладилника за 30 минути. А през това време ще си подготвим и маслото. Сега правиме същото, което направихме и с тестото. Вече съм си подготвила предварително, като горе-долу 10 на 10 см съм се старала да бъде квадрата. Разбира се, ако мръднете с няколко сантиметра, не е толкова фатално. Сега тук имам 140 грама краве масло, което тук почти се извадих от хладилника, т.е. не ви трябва в никакъв случай меко масло. Нареждам си маслото. Загръщаме отново, както предния път. Това са френски круасани с масло, скъпи приятели, и тук е много важно какво масло ще използвате. Не хабете маслото. Трябва ви висококачествено, наистина хубаво масло, което е с висок процент на масленост, но с много ниско съдържание на вода. Така че, ако искате наистина хубави круасани, многослойни, пухкави, леки, използвайте качествено масло. За тази рецепта не трябва да се хаби маслото, трябва хубаво качествено масло. Сега какво правим? С точилката първо почупваме маслото от тази страна, завъртаме така и след това леко разточваме. Пак обръщаме, пак почупваме и тогава леко въргаляме.
Не се тревожете, ако нямате идеалният квадрат, ако самите круасани не изглеждат толкова съвършено, ще ви издам една тайна, когато се опекат, те ще бъдат съвършени, така че не се притеснявайте. Това са занаятчийски круасани, ние не сме машини, ние не сме роботи, затова се наричат и занаятчийски, защото се правят от ръцете на майстора. Така че не гонете някакъв съвършен външен вид. Сега прибирам и маслото до тестото и както казах, тестото престоява 30 минути заедно с него и маслото и вече по този начин ще вкараме маслото в тестото. Ето ги 30 минути по-късно, тестото и маслото. Сега вече е време да вкараме и маслото в тестото. Както се казва, да свършим вече същинската част. Сега правя едно много важно уточнение. Трябва да спазвате движенията. Тоест това, което искам да кажа е, сега вкарвайки маслото, прегъвайки самото тесто, ние правиме много едни финни и хубави пластове с масло. Затова трябва с равномерен натиск да натискате с точилката. Не трябва да е нито много слабо, нито прекалено много. И нещо, което е много важно, да не движите точилката напред-назад, ами трябва само в една посока. Първо издърпвате нагоре, след това връщате надолу, но не и с движение напред-назад, просто защото няма да разпределите равномерно самото масло в тестото и няма да получите толкова красиви пластове. Това е. Завъртам си леко тестото по този начин, ъгъла да е насочен към вас. Слагам си маслото ето по този начин. И сега завръщам тестото навътре към маслото. Просто си представете, че опаковате пакет. Набрашнявам си малко плъта. Съвсем мъничко отгоре тестото. Винаги изтръсквайте излишното брашно от тестото. Слагам си го на хартията за печене. И сега с точилката първо правя ето така. Натискам. Както ви казах. След това от средата към мен избутвам, от средата навън избутвам. Завъртам. Отново първо потупвам, за да може добре да се разпредели маслото. Издърпвам към мен, нагоре. Сега ще го разточа на правоъгълник, горе-долу с дължина от 20 см. Сега 1/3 от тестото завръщам навътре, ето по този начин. И с по-голямата част завръщам от горната страна. Ето, по този начин трябва да ви изглежда тестото. Сега ще го завия в свежо фолио за съхранение и ще пребера в хладилника за 30 минути. Извадих си тестото от хладилника и съвсем леко си набрашнявам плота. Както ви казах, излишното количество брашно изтупвайте от тестото. Сега това, което правим е отново леко притискаме с точилката и само в една посока с еднакъв натиск, еднаква сила на натиска разточваме само в една посока, но не и така напред-назад да движите точилката, просто защото ще развалите много красивите слоеве с масло, които имаме. Сега тестото се слага на дължина, както виждате. Както казах, взимаме си. Първо притискам и след това разточвам там насам. Сега отново прегъвам като плик. Първо около 1/3 от самото тесто и по-голямата част отгоре. Ето така. И прибирам за 10 минути в хладилника. Имам тестото. Малко набрашнявам. Слагам си тестото лекичко отгоре. Изтупвам излишното брашно. Отново си го слагам с дължината към мен, т.е. на височина.
трябва да се спазва насам, повече да се разширява, около 20 см да е дължината и съвсем леко в страниците. Отново от средата притискам насам. След което прегъвам тестото на две. Ето така. Този път само на две прегъвам. Оформям малко по-добре с ръце, да стане като квадратче повече. И прибирам за 30 минути в хладилника. Готови ли сте вече за разточване? Разточих тестото горе-долу около 25 на 25 см. Сега ще си маркирам там, където ще направя и самите триъгълници за круасаните. Разрежете си тестото така, че неговата основа да бъде около 7 см широка. Подгответе си една голяма тава. Както виждате, аз ще използвам тази, която ми е от фурната. Вече съм я застлала с хартия за печене и е време да ви покажа и как да си навиете за найчийските круасани. Хващате круасана в основата. С потупване в плота съвсем леко изтегляте. Наистина много внимавайте с този етап. Някои цепат круасаните в основата, други не, както желаете. Ако искате ги цепнете, както аз направих. След което започваме да навиваме. Ето така. И слагаме в тавата, като е много важно, ето тази част, връхчето на круасана, да не бъде отгоре, както в този случай, защото при втасване и печене ще ви се развие круасана, а ми трябва крайчето да бъде под самия круасан. Ето по този начин. Всички слоеве с масло. Ако харесвате моите видеа и те са ви от полза, много ще ме подкрепите, като харесате този видеоклип, споделите в социалните мрежи и ми напишете коментар някога приготвили ли сте си домашни круасани и как са се получили. Уверявам ви, че ако следвате стъпка по стъпка моите указания и тази рецепта, то дори от първия път ще ви се получат. Сега ще направим и така нареченото къпане на круасаните. За целта ще си разбия едно цяло яйце. Сега, както сами се досещате, предстои и втасване на круасаните. Този процес, за съжаление, няма как да го съкратим, т.е. не може да поставим круасаните във фурната и на 50 градуса да ги оставим да втасват, просто защото маслото буквално ще ви изтече. Трябва бавно, спокойно да си втасват на стайна температура, по никакъв начин да не се загряват, с цел да ускориме втасването на самите круасани. Горе-долу, по моят скромен опит, около 2 часа ще бъдат достатъчни. Разбира се, зависи вече в каква температура ви втасват круасаните. Това, което трябва да постигнем е тестото 2 пъти да увеличи от обема си. Когато разклатите тавата, ще видите колко са пухкави, колко са въздушни. По това ще познаете, че вече добре са втасали и са готови за печене. С другата дълбока тава, която ми е от фурната, внимателно покривам круасаните. Ето така. И оставям да втасат, докато 2 пъти увеличат от обема си, станат много пухкави и въздушни. Може да видите вече и втасалите круасани как изглеждат. Както виждате, са доста пухкави. И ще ги намажа още един път с разбитото яйце. Като наистина много внимавайте. Трябва съвсем леко да ги докосвате. Пуснах и фурната да ми загрява на 200 градуса, като ще пека на включен горен и долен релтан
на средно ниво за около 15-20 минутки. Наистина печенето също е толкова важно, колкото останалият процес, така че се въртете около фурната, защото не бихте искали точно в този момент да ги прецакате и да ги изгорите. Ще поръча с малко сусам. Не веднъж съм споделяла колко много обичам сусам. По-вкусни круасани не сте яли и няма и да ядете, ако не си ги приготвите. Ако си мислите, че това са френските круасани с масло, всъщност това е само началото. Круасан заслужава да изглежда именно по този начин. Любимата ми телешка луканка на Асиан, благодарение на които този видеоклип достига до вас. А сега всички знаем какво следва. Готови ли сте? Хора, толкова много време чаках точно за този момент. За това си имаме една много хубава наша си поговорка, а именно и ядеш и ревеш. Просто френски селски круасан с масло. Чудесно начало на един блестящ финал. Надявам се да ви е харесало видеото и да ви е било от полза за едни вкусни занаятчийски круасани, които може да похапнете с вашето семейство за закуска по най-добрият начин. Вярвайте ми, тази закуска вашето семейство ще помни дълго време. Това беше сега от мен и от Приказна кухня. Целувки, чао! До следващото вкусно и все така ароматно видео. Круасани, направени като за мен и теб.